Неделя, това е централната емисия новини на телевизия Европа. С мен Боряна Каменова. Здравейте, започваме с най-важното. Република Северна Македония, Атина и Скопия официално подписаха споразумението за новото име, тук на брега на Преспанското езеро. Вижте повече в новините. Протести в Гърция и Македония срещу споразумението за името. Порой с градушки заляха Бургас и Варна. Бурята събори дърво, което затисна автомобил, в което пътували младо семейство с дете. Исторически момент за Балканите. Гърция и Македония подписаха договора, с който прекратяват дългогодишния спор за името на бившата Югославска република. Според това споразумение, западната ни съседка ще се нарича Република Северна Македония. Официалната церемония се проведе на брега на Преспанското езеро в село Псарадес от гръцка страна. Преспанското езеро свърза Атина и Скопие. Именно на неговите брегове, от към гръцка страна, беше подписано историческото споразумение за преименуването на Македония в Северна Македония. От тук преминаха Зоран Заев и Алексис Ципрас, за да стигнат до Бялата шатра там, където се подписа и самият договор. Още много път предстои да бъде извървян, но важното е, че първата крачка вече е поставена. Вижте повече. Часове след като правителството на Алексис Ципрас оцеля при вота на недоверие, искан от опозицията именно заради споразумението с Македония, гръцкият премиер посрещна лично колегата си Зоран Заев в гръцкото село Псарадес, разположено живописно на бреговете на Преспанското езеро. Македонската делегация пристигна тук с лодки. Последва кратък разговор на четири очи между двамата, след което делегациите бяха бурно аплодирани от присъстващите в импровизираната шатра. Заев и Ципрас демонстрираха топли отношения. Ципрас се обърна към македонския си колега с приятелю, съседе. Той обяви, че на бреговете на Преспанското езеро започва нова ера на стабилност в региона и символично сътвори една нова балканска песен на сговор и разбирателство. Приятелю Зоран, когато се срещнахме преди 6 месеца в Давос, валеше сняг и беше студено, но не говоря за времето. Отношенията между нашите две страни бяха замръзнали от 25 години. Малко бяха хората, които вярваха, че ние можем да успеем да оставим зад гърба си години на неконструктивни спорове между двете страни. Но именно това беше нашето общо желание и то ни помогна да преодолем трудностите и препятствията по пътя. Днес ние пишем една нова песен заедно. И когато започнахме да пишем текста на тази песен, нашата цел е да сме сигурни, че тази песен на радост и щастие ще се пее в бъдните векове от много поколения. На двата езика, на моя и на вашия, в моята и в вашата страна, от вашия и от моя народ. И тази песен ще е чест на мира, успеха, просперитета и добрите съседски отношения между нашите народи. Сега е крайно време да започнем да празнуваме раждането, радостта. Сега е нашето време да празнуваме раждането на общото ни бъдеще. Сега е времето ние да започнем да пеем щастливи песни заедно на Балканите. Заев пък започна речта си с мисъл на Аристотел като жест към гръцките домакини. С вяра се повдигат планини. Така той унагледи усилията, които и гръцката и македонската страна положиха, за да се стигне до историческия 17 юни. Скъпи приятелю Алексис, министри и представители на двете страни, представители на ООН, посланици и медии. Днес е невероятен, красив ден. Нека щастието бъде с нас занапред. Позволете ми да перифразирам две мисли на Аристотел. Не може да постигнете нищо на този свят без кураж. Също така е казал, вярата е мечта. Тези две мисли ни учат, че когато имаш вяра, кураж и надежда, можеш да преместиш планини. Споделям моите топли чувства с вас днес по повод подписването на този договор. Ние наистина преместихме планини и то във времена, когато имаше много гласове на недоверие. Ние доказахме, че това може да бъде постигнато.
Точно в 12 без 20 външните министри на Гърция и Македония Никос Коциас и Никола Димитров подписаха споразумението за преименуването на страната, която вече ще се казва Република Северна Македония. В знак на добрите отношения Заев пък подари на Ципрас своята вратовръзка. А най-щастлив се оказа рожденникът Матю Нимиц, който е посредник от страна на ООН в спора за името на Македония. Казах на жена си, че не искам подаръци, защото двамата премиери ще ми поднесат най-големия подарък. Над 2000 журналисти бяха акредитирани за събитието. Ето как гръцки и македонски репортери разчетоха акта. Бяха много трудни преговори за двете страни, особено за Гърция, заради голямото недоволство и демонстрациите, които бяха организирани включително и в близост до мястото на подписването. Аз съм щастлив, защото разговорите бяха трудни. В продължение на 6 месеца преговаряхме в Давос, в София, така че вече е време да се поздравим. Аз съм много възбуден, много сретен. То е проблема с името на Република Македония е един абсурден проблем, кой носи стварно само тежкоти, особено на Македония. Аз мислам дека сигурно македонският парламент ќе го ратификува овој договор. И мислам дека и референдумът ќе поминем. След церемонията в Псарадес, двете делегации се отправиха към македонския бряг на Преспанското езеро на официален обяд. От страна на Брюксел присъстваха еврокомисарите Федерика Могерини и Йоханес Хан. От тук нататък трябва парламентите на двете държави да ратифицират споразумението, а в Македония ще има и референдум. Но 17 юни вече влезе в историята. Македония и Гърция очаквано получиха похвали от Европейския съюз за подписването на договора за името на бившата Югославска република. Върховният представител на Съюза за външната политика и сигурността Федерика Могерини определи деня като исторически и като пример, който може да служи за подражание на останалите страни от Западните Балкани с проблеми помежду си. Европейският съюз ще следи за прилагането на документа, отбеляза още първият дипломат на блока. Представителите на Европейския съюз приветстваха подписването на историческия договор между Гърция и Македония за решаване на спора за името и го определиха като преломно събитие не само за региона на Западните Балкани, но и за цяла Европа. Федерика Могерини, върховен представител на Европейския съюз за външната политика и сигурността и еврокомисарът по разширяването и политиката на добросъседство Йоханес Хан, присъстваха на церемониите по подписването и от двете страни на Преспанското езеро, както и на тържественият обяд в Отешево от македонската страна на границата. Могерини даде за пример за следване от останалите балкански народи този акт на установяване на нови отношения между Скопие и Атина. Днес е много добър ден, както за двете страни, така и за Европейския съюз, за Европа и за Балканите. Всъщност, днес е исторически ден. Ние с комисаря Хан сме тук, за да благодарим на двете страни, защото ни накараха нас, европейците, да се гордеем с възможността да се намери решение чрез дипломация и диалог на един проблем, който пречеше на отношенията между двете държави дълго време. Това ще направи континента по-мирен, по-обединен и ще отвори път за целия регион на Балканите да живее в една различна атмосфера. Надявам се това да бъде вдъхновение за мнозина в региона да направят смели стъпки, както и за цяла Европа. Могерини обяви, че Европейския съюз ще следи прилагането на договора, тъй като той е важен не само за двете страни, а и за Европа и света. Необходимо беше много време и да се измине много път, за да стигнем там, където сме днес. Това е исторически ден и възможност за гражданите на Северна Македония да получат позитивни отговори на евроатлантическите интеграции. В края на деня всички виждат, че договорът е добър компромис, в който всички печелят по нещо, коментира и еврокомисарът по разширяването Йоханес Хан. С подписването на договора Скопие и Атина правят решителна крачка към начало на процеса по евроатлантическа интеграция на Македония. Договорът може да влезе в сила само след като бъде одобрен от парламентите и на македонската и на гръцката страна,
а през есента в Македония се очаква провеждане на референдум. До края на годината трябва да бъдат направени нужните промени в Конституцията, залегнали в споразумението. Очаква се още в понеделник правителството в Скопие да одобри договора, а до средата на седмицата се предвижда внасянето му за обсъждане в парламента. Гръцкото правителство ще бърза да го вкара преди месец януари, когато в страната стартира и предизборната кампания. Не така доволни обаче бяха гръцки и македонски националисти днес. Гръцки националисти блокираха пътищата в района на село Псарадес, където по-рано беше подписан историческият договор. Полицията използва сълзотворен газ срещу протестиращите и не ги допусна да стигнат до мястото на церемонията. Протестите продължават и от двете страни на границата. Македонската опозиционна партия ВМРО-ДПМНЕ пък организира голям протест в Битоля. Лидерът и нарече премиера Зоран Заев, цитиран, предател заради подписването на документа. Полицията използва сила и сълзотворен газ срещу гръцки националисти на границата между Гърция и Македония, които опитаха да стигнат до селото Псарадес, където бе подписан договорът за името между двете съседни страни. Група демонстранти опитат да пробие полицейския кордон в района на селището Писодери, но бе спряна от органите на реда. Протестиращите хвърляха камъни и атакуваха полицаите с знамена. Трима демонстранти и двама полицейски служители са били ранени. Засиленото полицейско присъствие на специални части за борба с безредиците не спря протестиращите срещу договора с Скопие за новото име на Македония. Общо 80 автобуса и 400 автомобила с протестиращи от Солун и други градове от северна Гърция пристигнаха в района. Те шестваха, носейки символична бесилка и черни знамена, като знак, че с действията си гръцкото правителство погребва страната. Не приемаме нищо, не признаваме нищо. За нас този договор е невалиден. Тук сме, защото Македония е в нашата душа. Много гърци се противопоставят на решението на дългогодишния спор между двете страни и не приемат името Македония въобще да се използва за съседната държава. Особено категорични в това отношение са жителите на северната гръцка провинция Македония, които виждат в това опит на Скопие да си присвои гръцкото антично културно наследство. Протестите обаче не попречиха по никакъв начин на подписването на договора, сложило край на 27-годишния спор между Гърция и Македония. Според него втората страна ще се казва Република Северна Македония. Договорът се нуждае от одобрението на двата парламента и от референдум в Македония. Няколко хиляди души, събрани от опозиционната партия ВМРО-ДПМНЕ, пък се събраха на митинг в македонския град Битоля. Те протестираха срещу договора за името и го определиха като срамна капитулация и предателство. Лидерът на партията Християн Мицкоски призова премиера Зоран Заев да подаде оставка. Мицкоски призова участниците да не спират да употребяват името Македония. Премиерът Борисов поздрави Ципрас и Заев, както и външните министри на Македония и Гърция за подписания край на Преспанското езеро от договор между двете държави. Поздравявам премиерите Алексис Ципрас и Зоран Заев, както и техните външни министри за важната и храбра крачка, която заедно направиха. Това написа във Фейсбук премиерът Борисов. Договорът за спора за името отваря пътя на Република Македония към Европейския съюз и НАТО. България винаги е подкрепила нашата съседка по този път. Най-важното сега е гражданите на всички страни на Балканите да разберат, че този договор не води до териториални претенции или бъдещи проблеми, а напротив, ще ни помогне да живеем заедно по-добре, написа още Борисов. Министрите на външните работи на Македония и Гърция Никола Димитров и Никос Кодзиас подписаха в Преспа договора между двете страни, с който се слага край на 25-годишния спор за името. Договорът предвижда Ерга Омнес име, т.е. име за всеобща употреба – Република Северна Македония. Договорът е с заглавие «Окончателна спогодба за решаване на различията, описани в резолюции 817 и 845 на Съвета за сигурност на ООН за прекратяване на силата на временната спогодба от 1995 година и за установяване на стратегическо партньорство между страните». Коментарите по темата. Договорът между Македония и Гърция за името от ключово значение за целия регион. В това са категорични политологът Румяна Коларова и балканистът Боби Бобев. Според тях, със споразумението пред Скопие се отваря вратата към присъединяване към НАТО и Европейския съюз,
врата, за която голяма роля е оказала България. Договорът за името на Македония е от особена важност за целия регион, тъй като спомага за европейската перспектива на западната ни съседка и намалява напрежението на Балканите. Така експертите коментираха историческата спогодба между Атина и Скопие, която беше постигната официално днес на Преспанското езеро. По всяка вероятност пътя на Македония към НАТО и започване на преговорите с Европейския съюз ще бъде открит. Това при всяко едно положение ще донесе стабилност и сигурност в цялия регион. Най-оптимистичният времеви хоризонт се отнася за 2025 година. Основна роля за постигане на споразумение между Скопие и Атина за името е изиграла и България, чрез Европредседателството и договора за добросъседство с Македония, който беше подписан през август 2017 година. Двустранният договор, който беше подписан между Македония и България и начинът, по който се развиха отношенията между Македония и България след подписването на този двустранен договор, наистина изигра ключова роля. Мисля, че това беше така едно отваряне на врата, на възможност, което българското председателство затвърди с налагането на приоритета Западни Балкани. Поне предварително се знам, че този договор ще разреши и въпроса с претенциите на Македония към малцинства в съседните държави, което също би облагодетелствало нашата външна политика. Експертите са категорични, че недоволството на опозицията в Македония срещу подписването на договора за името ще бъде потушено, но споразумението ще се отрази на политическата обстановка в Гърция. Махалото на гръцки политически живот ще отиде отново в друга посока, най-вероятно в дясно. Към нея демократия. Виждаме едно правителство, което излиза от властта, тъй като всички социологически прогнози са, че в десницата евентуално ще спечели на следващите избори. Според експертите, нагласите в Македония към споразумението са по-скоро положителни, тъй като голяма част от населението в страната иска европейска перспектива и добри отношения с съседните държави. Останалите теми днес. Силна буря, придружена с градушка, се изсипа в Бургас в следобедните часове. Има паднали дървета, наводнени са били улици, а това е предизвикало задръствания в града и околностите. Дърво е паднало в двора на училище Климент Охридски, като за щастие няма пострадали и материални щети. Заради вятъра и бурята дърво падна и на пътя Бургас-Созопол. Клоните му са затиснали автомобил, в който пътувало младо семейство с дете. Мъжът, който шофирал колата, е леко пострадал, има охлузвания. Откаране за преглед в бургаската болница, за щастие жената и детето не са пострадали. Инцидентът предизвика километрично задръстване на входа на Бургас. Грамотевична буря се разрази и във Варна. В областта движението по направленията Варна-София и Варна-Бургас е с обичайна натовареност. Пътните настилки на двете магистрали Хемус и Тракия също са мокри. Заради пороите, водните нива на реките Искър, Вит, Янтра, Въча, Тополница, Марица, Тунджа и Харманлийска се повишиха. Това показват данните на Националния институт по метеорология и хидрология към БАН. В София обмислят промени в наредбата за прием на деца в общинските детски градини. Предвижда се увеличаване на квотата от 30 на 40% за приема на деца по социалните критерии. Намаляването и бе прието тази година с цел да успеят да се запишат повече деца по общите критерии. При извършените до момента класирания обаче става ясно, че тази квота до известна степен не гарантира приема на братчетата и сестричетата. В София обмислят да върнат стария вариант за прием в общинските детски градини. Децата с по-голямо братче или сестриче, което вече е в детската градина, ще имат по-голям шанс да получат място там. В момента мълчуганите, които имат вече приети каки и батковци, са в групата за социален прием, но трябва да са не повече от 30% от всички приети деца. От въвеждането на това правило обаче се оказало, че няколко стотин деца не могат да бъдат приети в същата детска градина и се налагало родителите да записват две деца в две различни заведения.
заведения, разказа пред нашата камера заместник кмета на София Тодор Чобанов. За това се подготвят промени, с които се предлага да бъде върнато старото съотношение 40% за социални критерии и 60% по общи критерии. В текущата кампания стана ясно, че тази редукция води до невъзможност да приемем 100% от децата при по-голямо дете, ако има такова. И всъщност сега едно от централните предложения в новия пакет изменения е да върнем социалната квота до 40%, като по отношение на тези деца, които не са успели да бъдат приети сега на текущите класирания при по-голямото дете, се предвижда един механизъм това да се направи по служебен път, така че да решим този значим социален въпрос. Сред промените е заложено и чувствително намаляване на административната тежест, посочи доцент Чобанов. Например, един от въпросите, които са на нашето внимание, трябва ли родителя непрекъснато да вади удостоверения за адрес, при условие, че ние имаме механизми да проверяваме служебно дали информацията, която е подадена при регистрирането на децата в системата, е вярна или не. Така че ние ще се постараем да облекчим максимално натиска административния върху родителя и администрацията да извършва сама редица проверки, които могат да бъдат правени при нас. Към този момент предложенията за промяна в наредбата са публикувани за обществено обсъждане. Очаква се да влязат в Общинския съвет преди общинарите да излязат ваканция, като целта е да започнат да действат от началото на септември. Едно важно напомняне за зрелостниците, тези, които през настоящата година завършват средното си образование, трябва да внасят здравни осигуровки до момента, в който започнат да учат в университет и то редовно обучение или пък постъпят на работа. Ако в продължение на 3 месеца, юли, август и септември, те не направят плащанията, губят здравноосигурителните си права, напомниха от Националната агенция за приходите. Завършилите средното си образование през 2018 година трябва сами да платят здравните си вноски, докато постъпят на работа или продължат образованието си в университет, редовна форма на обучение, независимо дали то е в България или в чужбина. За законовото изискване напомнят от Националната агенция за приходите. За целта подават декларация 7. Това се извършва в офисите на НАП, по пощата с обратна разписка или с ПИК. Ако има такъв, декларация 7 следва да бъде подадена до 25 август на 2018 година и ежемесечно до 25-то число на месеца следва да се плащат осигуровките, които на месец за 2018 са от 20 лева и 40 стотинки. За сметка на републиканския бюджет, здравно се осигуряват учениците до завършване на средното им образование и студентите, които учат редовна форма на обучение, до навършване на 26 годишна възраст. През летните месеци юли, август и септември, между завършване на 12-ти клас и започване на академичната година в ВУЗ обаче, младите хора не попадат в нито една от двете категории – ученици или студенти. През това време те трябва сами да плащат вноските си за здравно осигуряване. При неплащане на здравни осигуровки, здравните права се губят при 3 неплатени месечни здравни осигуровки. Могат също да ги платят и предварително тези месеци до момента, в който се запишат в учебното заведение. Не съм наясно, но съм водил разговор с моите родители, които ми обясниха как стоят нещата и че те ще поемат моите разноски за тези 3 месеца, преди да бъда кандидат студент. Националната агенция за приходите предлага и нова услуга за плащане на дължимите осигуровки. Имаме поставени посттерминали. Всички, които притежават банкови карти, могат да използват услугата. Много бързо, много лесно и без такси е плащането през посттерминалите. Студентите, които учат в чужбина, трябва всяка година да представят в офисите на Националната агенция за приходите удостоверение от съответния университет, че учат редовна форма на обучение, за да могат да бъдат здравно осигурени в България. Отново към темите от света, Великобритания ще отдели 20 милиарда паунда повече за здравеопазване, след като напусне Европейския съюз. Това заяви премиерът Тереза Мей в интервю за BBC. Тя коментира, че средствата ще бъдат заделени от парите, които повече няма да бъдат давани за членството в общността.
Националната здравна система във Великобритания ще получи допълнителни 20 милиарда паунда до 2023 година. Това заяви премиерът Тереза Мей в интервю за BBC. Ще трябва да инвестираме тези средства. Това ще стане чрез финансовата изгода от Брекзит. Фактът, че повече няма да изпращаме огромни средства в Европейския съюз всяка година. Ние като правителство ще дадем своя принос. Въпреки дивидендите от Брекзит, Мей намекна, че повечето пари могат да дойдат и от увеличение на данъците. Тя обаче не даде подробности, тъй като темата е чувствителна за крехкото мнозинство на торите в парламента. Като пример, ходя по болници и знам под какъв натиск е здравният сектор. Затова той става наш приоритет. В интервюто Мей не даде конкретни примери как точно ще бъдат разходвани средствата. Именно здравната реформа е и една от основните поводи за атаки от опозиционната лейбористка партия. Депутатите на Джереми Корбин неколкократно са обвинявали Мей, че по отношение на здравето, кабинетът ѝ разчита единствено на предположения, а не на факти. Агенция Reuters посочва обаче, че идеята на Мей за дивиденти след Брекзит е спорна, тъй като сметката по развода ще стопи всички възможни спестявания на кабинета. Германският вътрешен министър Хорст Зеехофер оцени скептично перспективите си за по-нататъчна работа в кабинета на канцлера Меркел. Това пише вестник Велт ам Зонтаг, като цитира изказване на Зеехофер. Двете сестрински партии, ХСС и ХДС, влошиха отношенията си, след като мненията за бежанците и убежището на техните лидери тотално се разминаха. В понеделник двете фракции ще проведат спешни срещи, за да оценят кризисната ситуация. Задълбочава се разривът между канцлера на Германия Ангела Меркел и вътрешният министър Хорст Зеехофер относно имиграционната политика. Дали ще се запази съюзът между двете сестрински партии, Християн-демократическия съюз на Меркел и Християн-социалния съюз на Зеехофер, ще стане ясно в понеделник, когато ръководствата им провеждат извънредни заседания, за да обсъдят кризата. На този фон депутатът от ХДС Кай Витакер каза пред BBC, че до края на следващата седмица Германия може да има нов канцлер. Министърът на вътрешните работи Хорст Зеехофер заплаши, че ще действа на своя глава без разрешението на правителството и ще затвори границите за бежанци, които са регистрирани в други европейски държави. Зеехофер е дал срок на Меркел от 2 седмици до срещата на върха на Европейския съюз да приеме плана му. Според вестник Велт ам Зонтаг, той е заявил пред свои съпартийци: «Не мога повече да работя с тази жена». В същото време пред други медии е обявил, че никой няма интерес да сваля точно сега правителството. Въпреки това, ако Зеехофер се наложи, най-вероятно Меркел ще трябва да поиска вот на доверие към управлението и в Бундестага. Тя отхвърля плана на Зеехофер за отблъскване на бежанците от германските граници обратно в другите европейски държави и настоява за общо европейско решение. Меркел свиква спешна среща на върха на Европейския съюз, която да се проведе преди насрочената за 28 юни. На нея трябва да се обсъдят само проблемите с бежанците и за сега участие са заявили Италия, Гърция и Австрия. Все още не е ясно дали страните от Балканския маршрут, сред които и България, ще участват в тази среща, чиято цел е да се намери общо решение на бежанския проблем. Шпионски скандал избухна между Австрия и Германия. Канцлерът на Австрия Себастиан Курц поиска от Берлин обяснение относно разкритата информация, че Германия е извършвала разузнавателна дейност на територията на своята съседка. Курц настоя да се премахнат всички получени данни в резултат на шпионажите, извършвани в продължение на години. Австрийското правителство поиска от Германия обяснение, след като се появиха сведения, че разузнаването на Берлин е подслушвало австрийски компании и институции. Според информацията, следенето е продължило няколко години. Федералният канцлер Себастиан Курц и президентът Александър Ван дер Белен направиха общо изявление след извънредно кризисно заседание в събота. Поводът за срещата беше появата на база с данни, представена на австрийските медии Профил и Стандарт, която дава представа за мащаба на системно наблюдение на австрийски обекти от Германия. Разузнаване. Преди 10 години беше всичко друго, но не е коректно да се шпионират съседи, партньори или членове на Европейския съюз. Броят на наблюдаваните методи за комуникация е значителен. Очакваме адекватно сътрудничество от страна на Германия. Свързахме се вече с тях. От разкритията става ясно, че от 1999 година до 2006 година са следени 2000 телефонни линии, мобилни телефони, факсове и имейли.
имейли. Федералната разузнавателна служба е следила най-вече дипломатическите мисии и международните организации в Виена. В списъка с подслушвани са много австрийски компании, включително оръжени производители и Австрийската национална библиотека. Канцлерът Курц и президентът Ван дер Белен настояха за бърз отговор от Берлин и определиха случилото се като абсолютно неприемливо. От правителството в Германия все още няма коментар по случая. Шофьорът на таксито, който блъсна пешеходци в руската столица Москва, призна, че не бил спал от 20 часа. Близо 10 души бяха ранени при инцидента, при който за щастие няма загинали. Според източници на ТАСС, мъжът не е употребил алкохол, а просто заспал зад вулана. Шофьорът категорично отрече катастрофата да е умишлена. Виновникът за инцидента е казал пред полицията, че объркал педалите за гъста и спирачката, а от происшествието се опитал да избяга, защото се оплашил. Той има шофьорска книжка от 2013 година, в Москва работи от около месец. Водачът беше задържан, като срещу него бързо беше образувано наказателно производство. В събота следобед, припомням ви, таксито се вряза в пешеходци край Червения площад. 8 души пострадаха, включително двама мексикански граждани, пристигнали в Русия за световното първенство по футбол. Емисията продължава, до края остава да видите още. След месеци на очакване, най-накрая започна поставянето на бронзовата къща в центъра на столицата. Каква беше причината за забавянето? Подробности след малко в новините. Американската актриса и посланник на добра воля на ООН Анджелина Джоли посети втория по големина иракски град Мусул. Игуменът на Бигорския манастир в Македония, архимандрит Партений, е един от 50-те лауреати на гражданската награда на Европейския парламент за 2018 година. Той беше номиниран от евродепутата от ЕНП ГЕРБ Андрей Ковачев. Чрез дейността си архимандрит Партений насърчава преодоляването на вътрешните разделения между гражданите на Македония, както и по-добрата им интеграция с гражданите на съседните държави. Миналата година той, заедно с монашеското братство на Бигорския манастир, решително подкрепиха подписването на договора за добросъседство между Република Македония и Република България. От 2008 година насам от Европарламента присъждат наградата на личности и организации, които са допринесли за по-доброто разбирателство и по-тясната интеграция между гражданите на Евросъюза. Тя е почетен медал и има символично изражение. Архимандрит Партений направи много смели изказвания, постъпки, когато ставаше въпрос за договора за добросъседство между Македония и България. Той подкрепи нееднозначно, подкрепи еднозначно договора и в една атмосфера, когато насякъде имаше негативно говорене срещу договора, политически договор беше нападнат много жестоко, както се спомняме миналата година. Архимандрит Партений излезна с защитно послание и благословия към този договор и към сътрудничеството с България, към нашите общи исторически корени. Много ясно те се знаят и от религиозна църковна гледна точка какъв е характера и на Търновската патриаршия, и на Охридската архиепископия, и на Българската екзархия. Това са български религиозни църковни институции и архимандрит Партений и въобще монасите от Бигорския манастир носят това знание. Десетки вярващи българи от цяла Германия и Швейцария се събраха в манастира Райхенау в Германия. Те присъстваха на света литургия за празника на светия апостол Вартоломей. Службата бе отслужена от западно и средноевропейския митрополит Антоний.
Намираме се в манастира Свети Мария и Марк на полуостров Райхенау в Германия. Мястото, освен паметник на ЮНЕСКО, е свято за християните, защото в него се съхраняват мощите на свети апостол Вартоломей, частици от Светия кръст и от кърпата с неръкотворния образ на Христос. На празника на Свети апостол Вартоломей в храма се събраха българи от цяла Южна Германия и Швейцария. За трета поредна година се събират нашите църковни общности от Германия, Швейцария. Знаем, че Боден-Зе, тук именно полуострова Райхенау, събира вярващи от три основни държави. Това е Швейцария, Германия и Австрия. Храмът на Боденското езеро е част към един от най-значимите манастири на Западна Европа в ранното средновековие. Една от най-ценните реликви, която има връзка и с българската история, е мемориална книга, в която е засвидетелствано присъствието на свети Методий и няколко негови ученици в светата обител. Надписите са на гръцки и са единственото запазено оригинално свидетелство от солунския светец. Името на свети Кирил пък е отбелязано списъка на починалите, за които монасите на манастира са се молили при извършването на всяка литургия. Манастира се съхранява и главата на свети Вартоломей. Свети апостол Вартоломей се предполага, че той е и този, за който се говори в свещеното писание, апостол Натанаил, който е бил призован също като останалите апостоли да бъде Христов ученик. Той е загинал мъченически, като бил разпънат на кръст с главата надолу. Той е проповядвал в източната част на пределите на Византийската империя, когато след възнесение, след възкресението, Христос изпраща своите ученици, когато им се явява, да бъдат онези, които да кръщават в името на Отец и Святия Дух, да носят кръста си. А за десетките българи литургията, отслужена от западно и средноевропейският митрополит Антоний, беше още една възможност да послушат светото слово и да си спомнят за дома. Вяра, упование, надежда и все пак една духовна радост, че можем да бъдем заедно на такива значими паметни събития и дати, като, които празнуваме заедно като православни християни, макар и далеч от нашата родина. След няколко месечно забавене започна изграждането на бронзовата къща на мястото на съборения мавзолей в центъра на София. Скулптурата, която е дело на българския художник Пламен Деянов и е подарък от Австрия, трябваше да е знакова за европредседателството на България. Финансови затруднения от австрийска страна обаче били причината за голямото забавяне. Започна изграждането на бронзовата къща на мястото на бившия мавзолей в центъра на столицата. След редица обсъждания, Общинския съвет одобри поставянето на проекта, който ни е подарък от Австрия за европредседателството. По план, къщата, която всъщност е метална кула, трябваше да бъде поставена през януари, за да съвпадне с старта на председателството. Но финансови причини от австрийска страна попречили това да се случи. Сега обаче австрийското посолство уверило, че проектът ще е готов до края на юни. Поискахме ясен линейен график за изпълнение на проекта. Най-трудният и най-дълъг период, това е поставянето на основите. Продължава до 18 юни, когато ние ще имаме следваща среща с австрийското посолство. Ще следим много внимателно изпълнението на графика и ако има забавене, ще прекратим проекта. Забавянето на проекта Едрева определи като необяснимо и недопустимо. Ние поставихме същия въпрос пред австрийската страна. Оказа се, че е имало в известен смисъл финансови затруднения, които обаче са отстранени от тяхна страна, но действително от март месец до края на май ние бяхме свидетели на това, че не се работеше нищо. Поради тази причина поставихме и въпроса пред австрийското посолство. Бронзовата къща е проект на живеещия в Австрия български художник Пламен Деянов. Проектът е подарък от австрийската страна и има символично значение за връзката между България и Австрия, която поема председателството след нас. Скулптурата ще остане у нас до края на годината. Американската актриса и посланник на добра воля на Върховния комисариат на ООН за бежанците Анджелина Джоли посети втория по големина иракски град Мусул. Тя остана разчувствана от това, което видя.
Анджелина Джоли посети иракския град Мусул, съобщи CNN. Холивудската суперзвезда отиде в Ирак в събота в ролята си на посланник на добра воля на ООН. От години Джоли е известна с благотворителната си хуманитарна дейност. Актрисата с вълнение премина през унищожение от война град почти една година след освобождаването му от ислямска държава. Това е най-лошото опустошение, което съм виждала през всичките ми години работа с ООН, заяви Анджелина Джоли. Актрисата отиде и до развалините на джамията Ал-Нури. Хората са загубили всичко, домовете им са унищожени. Нямат лекарства за децата си, а много от тях нямат течаща вода или основни удобства, каза още Джоли. They're here on their own with very little support, next to nothing. Хората са сами тук, без никаква помощ, сред нищото, с голи ръце се борят. Има и все още тела на техни близки сред развалините. Reuters посочва, че това е 61-та мисия на актрисата и пето пътуване до Ирак от 2001 година насам. Третото поредно издание на семейния спортен празник «Татко и аз», посветено на Деня на бащата, събра семейства на спортните терени до парк Възраждане. Участниците премериха сили в 12 различни спортни дисциплини. Слънчевата неделя в София премина под знака на много спортни надпревари. Това се случи благодарение на третото издание на спортното събитие «Татко и аз», което събра десетки семейства, които да премерят сили заедно със своите деца в спортния парк Възраждане. 12 различни дисциплини имаха право да премерят сили всички участници. Разбира се, имаше и много награди за печелившите. Подробности в следващото видео. Как най-добре се забавляваме с татко, като спортуваме заедно? Малки и големи деца и бащи се събраха да премерят сили в 12 различни спортни надпревари на терена на Спортна София в парк Възраждане. Организаторите бяха подготвили забавни спортни дисциплини, като таекуондо, джитбол, фехтовка, карате, любимата на поколения, народна топка. А как обичате да си прекарвате двамата свободното време? Какво обичаш да правиш с татко? Да играя футбол. Ами, принципно това е, да, защото той спортува футбол, аз все още така имам такива възможности. Предимно спорта ни е релакса, който трябва да бъде между баща и син. А гледате ли сега футбол заедно? Да. Аржентино. Ами, аз не съм за Аржентина след вчера, но се надявам да играят по-добре следващия матч. Всичко е 6. Седмица и той онак сме го довели да видим дали ще се интересува от някой спорт и така. Еми, какво? Той го влече. Е, той е малък още. Малък е още, да живи и здрави, като да му дойде времето. Иначе обича да мята топки и така. Но е малък и просто ще изчакаме да порасне по-още една година, две и така. Обаче е хубаво да сте си само двамата по мъжки. Да, я кажи, тати, от кой отбор си? Тата. Я пак повтори. Тата. Точно така. Саутхемптън. И тази година за най-добрите имаше златни медали. Повечето мълчугани пък си пожелаха да са следващите футболни или тенис звезди. Разбира се, имаше много песни, много танци и награди, не само за победителите. И въпреки това всички, които присъстваха тук в спортния парк Възраждане, се обединиха около идеята, че не е важно кой побеждава, важно е участието и да бъдеш заедно с семейството си. И спорт. Сърбия победи с 1-0 Коста-Рика в първия матч за двата тима на Мондиала в Русия. Голът вкара Коларов от фаул. Другите два отбора в групата са Бразилия и Швейцария. Страхотен гол на Александър Коларов донесе победата на Сърбия над Коста-Рика в първия матч за двата тима от Мондиала в Русия. Среща от група е си игра на стадион Космос Арена в Самара и завърши с успех на плавите с 1-0. Първото по време беше динамично с атаки към двете врати, но головите ситуации почти липсваха. Сърбите започнаха силно втората част, а в 50-та минута Митрович беше изведен сам срещу Навас. Ударът му обаче беше избит с крак от стража на Реал Мадрид. В 56-та минута обаче той нямаше какво да направи. Александър Коларов изпълни перфектно пряк свободен удар с левия крак и не остави никакви шансове на вратаря. 1-0 за Сърбия. Коста-Рика опита да осъществи натиск след попадението на своя съперник, но сърбите действаха много добре в отбрана. Така Сърбия взе трите точки и тръгна с победа на световното в Русия. На 22 юни Коста-Рика среща Бразилия, а Сърбия се изправя срещу Швейцария. Така се разделяме за сега. Спокойна вечер от екипа ни.